Здравейте на всички, понеже получавам един и същи въпрос. Това истината ли е или е роля? Аз ще ви отговоря, това е роля. Даже сега ще ви кажа истината за моите клипове. Всичките ми клипове съм ги правила с цел да влизам в роля, защото ми е много яко да се филмирам, да се правя на нещо, дето нали не съм. Просто ми е хубаво да играя различни роли. Даже ми се е случвало да снимам някой клип по няколко пъти, защото не изглежда достоверно, не изглежда, че е истината. Много ми е трудно да се съсредоточа и да остана сериозна. Най-трудно ми беше да снимаме клипа "Хванати в изневяра". Това е преди, ако се сещате, имаше едно предаване "Хванати в изневяра" и аз си викам, леле, викам, и аз искам да взема да направя нещо такова подобно. Това са мои приятели от кръчмата, то друг някой да ми се нави на акъла. И решихме, даже взехме една пръчка, ушчи я чупят, ушчи се бият, обаче са с гръб и не се виждат, те не се бият, наистина те просто си посягат и така. След това трудно ми беше да снимам клипа ми "Любовта към алкохола". Значи този клип съм го снимала сигурно 7-8 пъти. Най-смешно ми беше, като казах там "Разбъркайте вашия коктейл корабаиди и вземете вашата спирала, ако сте жена, и я хвърлете". На ето място направо паднах да се хиля и се ми се налагаше да го снимам от начало, докато най-накрая изглежда, нали, достоверно, че съм пияна и че наистина пия ракия и бира. Наистина налях вътре ракия и спих на глътка, обаче отвратително. После го излях, като свърших клипа, направо е ужас. И за по-голям ефект го кръстих "Корабаиди". След това снимахме клипа "Мило, отивам на механа". И там ми беше много смешно. Трябваше да говоря всякакви глупости, да застана, нали, сериозно. В чантата ми имаше кенче от бира и той ми казва: "Пак ли отиваш да пиеш?" И аз казвам: "Да си пина по пътя." Да. И ми беше смешно, направо ужас. То даже се вижда там как се смея. Опитах се да застана сериозно, ама там просто не можах. Просто, даже и още ми е смешно сега, като говоря за... Той, защото много емоции с тези клипове, много нещо направо, като се сетя и ми става едно такова, защото съм го правила аз. Правила съм го от душа, правила съм го от сърце, старала съм се да изглежда добре, въпреки че псувам и се държа гадно. Това с псовните, сега ще ви кажа и как стават клиповите ми. Налага се моите приятели да ме ядосат за нещо. Като всеки човек и аз имам слаби места. И примерно тръгват да ми говорят за нещо и аз тръгвам да се ядосвам, да се паля и те давай, сега е момента, и фащат телефона и аз почвам, влизам в роля. Все едно, че говоря, нали, на някакъв човек, още много ме е обидил, още това, нали, такива неща. И тях сме ги повтаряли по няколко пъти, все нещо не ми харесва, все нещо казвам, това не е достатъчно изпипано, трябва още повече. Просто не ми се е случвало да снимам нещо и да го пусна веднага. Просто държа да изглежда добре, да изглежда достоверно. Явно много съм се постарала, защото всички си мислите, че е така. Не е така. След това трудно ми беше, това беше един от най-трудните ми клипове, там където хвърлях програмите на Еврофутбола. Там трябваше да се правя на много пияна. Наложи се да се обуя едни по-високи обувки, защото аз не мога да ходя на много високо. И трябваше да се клатя в клипа, да говоря като пиянка и да се държа напълно все едно, че не знам, че ма снимат и такива неща, пък аз ми е пределно ясно, че ма снимат, даже нарочно ми слагат телефона по-близко към мен, към очите ми, защото винаги използвам светкавица, както сега, и оттам се получава ефекта,
че ми светят очите от алкохол, обаче това е от светкавицата. Използваме също така и празни пластмасови шишета от бира. Все едно, че съм го изпила всичкото, нарочно ги нареждам или нещо друго. И примерно си вземаме само по една и си наливаме. И така, случвало ми се и предпочитам да снимам когато съм с моите хора. Хората, които са зад камерата, те ми казват точно как да застана, за да изглежда по-достоверно, защото ако не сте забелязали, винаги гледаме и нагоре, насам, настрани, нали? Сега в момента гледам нагоре, защото съм си подпряла телефона до прозореца и просто гледам какво става навънка. Живея на центъра и гледам кой минава и аз съм клюкарка като другите, признавам се. Се да ни стърва нещо. И просто това е истината за клиповете. Аз даже изобщо се чудя как може да си мислите, че това е истина и т.н. Не е истина. Просто обичам да влизам в роля, обичам да играя роли. Хубаво ми, просто готино ми. Даже сега мислех да направя някакъв клип, в който се разплаквам, защото и това също така мога да правя за нещо, те да изглеждат драматично, да изглежда се едно, че наистина и те валя дъжд преди малко. Мислех да слизам долу пред блока, да взема пак едно шише бира и да застана под дъжда, нищо, че ще се намокря. Аз го правя за клиповите ми, защото искам наистина ефекта да е голям, да е достоверно. И да сляза долу пред блока и да кажа ето как може да се изтрезнеете. Стойте под дъжда и пиете, нали, от водата. Да. И някакви има много идеи да ви кажа честно, но просто с тези въпроси направо ме убиват. Как може да си мислите, че това е истината? Аз ето и се чудя. Честно. Това е роля, аз ви казвам, случва ми се някой клип да го снимам по няколко пъти, защото или забравям какво да кажа, или не изглежда достатъчно добре, не ми харесва примерно как изглежда, примерно искам да кажа нещо друго, обаче на момента не се сещам и казвам нещо друго, спираме го, правим го от начало и те. Много пъти ми се е случвало.